наследник на Търновската книжовна школа, вече 4 десетилетия Великотърновския университет Свети Кирил и Методий е авторитетен център на висше образование, хуманитаристика и изкуство. Създаден през 1963 година като Висш педагогически институт, Търновският съвременен просветен център е обявен за първия извънстоличен български университет. Датата е 14 октомври 1971 година. 600 години след като патриарх Евтимий създава средновековната книжовна школа, разнесла славата на българското книжовно богатство далеч зад границите на Втората българска държава. Днес Великотърновския университет има 7 факултета, 42 катедри, 2 педагогически колежа в Плевен и Враца и обучава 15 000 студенти в над 60 специалности. Подготвят се както бакалаври и магистри, така и докторанти от България и чужбина. В условията на академична автономност, висшето учебно заведение е основоположник на нови специалности. Такива са математика и информатика, приложна лингвистика, балканистика, иконография, административен здравен мениджмънт, книгоиздаване, библиотечно-информационни дейности. Великотърновският университет Свети Кирил и Методий е единственият университет у нас, в който се изучава начална училищна педагогика и ромски език. От учебната 2003-2004 година палитрата на обществените науки във висшето училище е допълнена с социология. Обучението в тази специалност е съвместно с Института по социология към Българската академия на науките. Великотърновският университет Свети Кирил и Методий е един от малкото университети, които първи през 1999 година получиха институционална акредитация. Той е и първият хуманитарен университет в България, който получи европейски сертификат за качество ISO 9001-2000. Висшето учебно заведение предлага и дистанционно обучение по магистърски програми. Великотърновският университет Свети Кирил и Методий е единственият университет в България, който всяка година за студентския празник номинира свой студент с отличен успех за академичната награда на община Велико Търново в размер на 5000 евро. Университетът има широки международни контакти и високо признание извън пределите на България. Той има договори за сътрудничество с 30 чуждестранни университета. Съвместно с посолства и културни институти са разкрити 10 библиотечно-информационни центрове с отлични условия за езиково обучение. С оглед европейската интеграция в образованието, Великотърновския университет участва интензивно в програмите за университетско сътрудничество и образователен обмен – Сократ, Лингва, Комениус, Еразмус, Грундвик, Леонардо да Винчи. Здравей, аз съм Наташа, аз съм французойка от Лион. Аз учих тук в Велико Търново, френска филология и много харесвам България. Здравей, аз съм Биргит и студентка съм от Австрия и уча тук история. Здравей, аз съм Шон Малкехи и студент в Америка. Аз уча музика на Америка и тук на България аз уча български, история и култура в България. Една от най-значимите международни изяви на Великотърновския университет е ежегодният летен семинар по български език и култура. Преминалите през едномесечната учебна програма чужденци стават новите посланици на българската духовност. Академичният съвет на Великотърновския университет присъжда академичните звания доктор хонорис кауза и Евтимиевата награда за медиевистика. По предложение на Министерството на образованието и науката и на Държавната агенция за българите в чужбина, единствено в Великотърновския университет са приети за продължаващо обучение 60 студенти от българската общност в Сърбия и Черна гора. Издръжката им се поема изцяло от университета. Използвам тук момента съвместно с колегите малко да повиша степента си на образованието, също така и да опресня езика. Надявам се, че ще много научим, ще помогнем на своите ученици, ще научим по-добре нашия български език. Модерна материална база обезпечава учебния процес и създава високо качество на живот и отдих в университетския комплекс. Ректората и корпусите в централната градска част предлагат 200 учебни зали, специализирани езикови кабинети, семинарни зали с аудио и видеотехника, ателиета по живопис и скулптура, компютърно-информационни центрове. Централната университетска библиотека и 8-те факултетни библиотеки разполагат с над 400 000 тома научна, справочна и учебна литература.
Спортен комплекс с закрит плувен басейн, зала с зрителски места, оборудван салон за фитнес, сауна и солариум предоставят отлични тренировъчно-възстановителни условия. Студентски столове и общежития правят достъпна привилегията да живееш и учиш в духовната столица на България.